На 17 октомври около 19 часа в района на граничния контролно-пропускателен пункт Дунав мост Видин митническите инспектори спират за проверка товарен микробус с водач български гражданин, пътуващ за Белгия. Автомобилът е селектиран за проверка, при която митническите служители забелязват два големи полиетиленови пакета върху ремаркето, за които водачът твърди, че са платнище навес, съобщават от агенция Митници. При отварянето им митническите инспектори установяват две сгънати надувани лодки. Шофьорът е попитан дали разполага с документи за тях, при което той заявява, че няма такива, защото това е багаж на друго лице, турски гражданин, който е трябвало да разтовари в Германия. Превозното средство е съпроводено до митническо бюро Видин, където двете гумени лодки са задържани. Агенция Митници МВР и агенцията за борба с престъпността на Великобритания осъществяват засилен съвместен контрол върху техния превоз.